Една оферта имаше и това беше точно на Делфин офертата. Тук, разбира се, става въпрос за кооперация с още 5 западни фирми. Има системен интегратор Талес, Холандия, но сега предстои изработването на договора, което е нещо, което макар и пипкаво, надявам се, в най-скоро време да приключим, за да може да бъде подписан договора и да се пристъпи към изпълнението. От кога реално може да започне това изпълнение? След подписването веднага трябва да се преведат първата сума по вноската и от тогава да започне изпълнението. Срока, както знаете, е 5 години за двата кораба. Но до третата година, до края на третата година, един от корабите трябва да е готов. 2020? Така ли се пада? 2018, 2019 и 2020, точно така. Министърът на отбраната заяви, че амбицията му е до края на мандата на правителството да приключат проектите за обновление, както във военноморските сили, така в авиацията и сухопътните войски. Другите върват до края на ноември. Трябва да изпратим поканите до фирми, говоря за авиацията, за да започнат да изработят оферти, да ни ги представят. За сухопътни войски проектът е първо трябва да бъде гласуван. Той е минал през съвета по отбрана и то преди приблизително един месец. Трябва да мине през Министерски съвет, през парламента, да се гласува сумата за изграждането на новата бронирана машина и се започва и там. Амбицията ми, ако е рекал Господ, правителството да изкара мандата си до край, да сме реализирали проектите.